И какво става, хора? Аз съм Анатолий Кичуков и днес ще започнем една поредица Minecraft Let's Play епизоди, Survival на Анатолий. И съжалявам, че от доста много време аз не бях качвал клипчета. Това е, защото програмата ми се прецака и това е. Аз директно направих нов свят и този свят е малко прецакан. Там има някакво чудо. Трябва да намеря дърва набързо. Ако няма дърва, съм до там. Просто съм до там. И сега какво? Хайде кажи ми, какво да правя? Хайде кажи ми. Тотална прецаклация. Явно, че трябва да сменя world-а. Само се кача тук. Добре. Хора, връщам се след една секунда. Здравейте хора обратно. Изтрих света. После направих още един. И сега в момента виждаме, че е супер много ми лаги. Нека съберем малко дърво. Аре бе. Копай по-бързо е. Така, както казах, ще започвам нова поредица. И ще се виждаме доста често, освен ако и тази програма не ми се прецака. Защото вече ми писна, всички програми само ми се прецакват. Ма се свиква. Упси. Сега ще набавим от обикновеното дърво. Няма такова бреза. И аз викам някъде наблизо си направя къща, защото тук има всички условия без храна. Ще намерим и ние храната. И така. Няма да правя много дълги клипчета, защото после не мога ги обработя. И става дълга и широка. Всъщност аз не знам това клипче трябва ли да се обработва, защото моята програма е някаква много странна. Ма сега ще видим, защото по принцип аз като си изтеглих миналата, ми дръпна и видеоконвертер, да мога да го оправяме. И всъщност, драги зрители, тук няма нищо освен вода, тъпчакъл, брезови и обикновени дърва, както малко вода и сквиц. Ми трябва и храна. И сега ще видим какво ще стане. Защото много тъпо ми записва тази програма. Аз правих един тест с гласа и в случай, че не ме чувате, хора, много се извинявам. Защото ако имаше такава програма, дето само аз исках, до сега вече да съм на върха на щастието с сигурно там няколко епизода и аз не знам. Пък освен да намеря някакво място, където... прасенце. Аз съм написал. Ще извинявате много. И
Все пак ще заколя онова прасе. О, има и кокошки. Ела ми е! Ела ми е! Си страши враната. Имам чувството, че не мреше. Да, няма ги трябва. И ще събера горе-долу един стак необработено, за да обработя половината, да му си направя разнообразна къщичка. Къщичка. Мисля, че толкова ще ми стигне, или пък не. Сега малко ще покопирам знака BG, ама по малко по-различен начин. И вместо неговите табелки, аз ще ви наричам моите блокчета. Става ли? Става. Името ми в YouTube е много тъпо. И съм го направил така, защото не знаех честно дали ще правя клипчета или само ще оценявам. Много хора си правят... Има си една друга причина за какво си правят YouTube профили. И така... Добре, събрах един стак. Сега половината ще си седа тук, другата половина, както и това, ще го обработим. Тия чудеса на земята няма да са чак там. Ще си нося брадвичката и ще търся яко място. Да, аз така и така съм тук, нека да събера малко цветя. Ела ми е! Сега няма ми остане място в долния инвентар. Пещеричка. Няма влизам по-навътре. Страх ме е, въпреки че съм на писко. Нека съберем малко саплинги, защото там където тия може и да няма много. Тиква. Мале. Как я видя? Паш от майната си. Ела ме тиквинче. Ела, точно теб те видя. Сега ще си направим градинка. Опа. Айде пак в крушите. Прасенце има. Мале как ми цепи. Пустай. Бати лага. Мисля тук мога да заживея. Въпреки че няма много дървета. Не, то нататък има. Добре. Сега така и така. Аз съм тук. Тук има доста храна, но не искам да я пашна кабел стълно. Майната си. Тук пак пещеричка. Много е страшничко, ама ще взема гъбите. Една ми стига. Ей така, реши да си направя къщичка тук. Само да се отърва от тези дървета. Мрия тъпо дърво. Искам да мреш, да ти взема живота. Ма изкефи пародията, вземи ми, че ми вика той, че краката ми се мръсни. А ги измих с топла вода и сапун. Някой от вас ще си помислят, че съм пълен идиот. Аз съм такъв, по принцип. Добре, ще изчакам да паднат саплинги. Въпреки че не ми трябва. Сега ще оправя градинката. Да. Няма какво да време да губиме. Връщам се... няма, бързо така ще го правя. Бати.
Сега след малко може клипчето, да. След около 10 минути ще трябва да приключвам с клипа. И не съм мислил за заглавие. Честно казано. Аре, това ще пада сега. Добре. Така, сега... Добре. Хайде бе, падай бе. И саплинги падна. Аре, че нямам време, тук зрителите ще се разочароват. Да, мога да остана там към още 5 минути. Ще има доста дълго време да го качвам. Така. Ще го изчисля 2 на 2. 2. 3, хайде. 3 на 3. 4. Почвам насам. О, не мисля да е чак такава тъпа. Ще го направим по-голяма. Аре, преди ми е свършила правилата, че ще стане вечер. И още няма да си имам къщичка. Аре, троши вземи демидж. Добре. Пам. Горе-долу до тук ще се направя. Здравейте, приятели! Аз трябваше да разчистя от тревата, ама... И така, дългоочаквания момент. Пам. Дългоочаквания момент беше брадвата да ми се щупи, но все едно. Ето го! Дългоочакваният момент. Сега... Гледам, че става вечер, затова ще се закопая 2, 3, едно купче така и ще пасна нощта. Връщам се след 1 секунда. Да, и здравейте, приятели, отново. Подявам. И както виждате, скипнах нощта и сега ще направим къщата 4 купчета. 3. Така, ще стигне, да, ще стигне. 1, 2, 3. Подя. 1, 2, 3. Пам. 1, 2, 3. Добре. И сега тук входът ми ще бъде пам. 3. Пам. Мисля, че ще бъде прекрасно. Да, така ще е супер. Но тук това ще го направя така. Не знам, много шарена къща ще стане. Не, че ще е чак толкова шарена. Всичкото останало дърво отива за под, врата и workbench-ове. Това дърво вече не ми трябва. И сега дългоочакваният момент, който ще настане, идва. Ова, бати. Трябва се по-бързо, че нямам време, аре. Добре, тук ще ми е workbench-а. И сега... Пам. Пам. Айде. Пам, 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 пам.
Аре, бат. Да, сега ще го правя. Сега ще си направя още една братва. Да, после ще го правя. И сега бързо направи хубави прозорчета. Това тук ще го кастрираме. Ей така. Хайде, стига бе. Добре. Сега ми става само да намеря санд, което ще бъде доста лесно. Ще първо си направя чест. Аз лют ли съм или да? Пам-пам-пам. Тикички, пържоли, гъби, саплинги, всичко вътре в честа. Дървото ще го взема вътре също. И сега пам. Ще направя повече такива. Пам. И една такава, защото брадвата вече не ми трябва. Всъщност. Пам. Тя така и така не са ми нужни вече. Пам. Това чудо ще го правим като... Стигнат ли? Стигнат. Но бе, добре. Сега елта и тук ще намираме. Ще трябва да търся обаче доста санд. Аз изобщо не мислих преди да... Ма тут... Колко съм прост. Мале колко... Да, това е санд. Да, санд е. Джампи, батка, джампи, джампи, джампи. Копай да стане безкрайен източник. Пам, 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 пам. Ще сега да обера всичко. И да ходя да си правя стъкълца, въпреки че нямам кабълстон, да си направя печка. Обаче... Сега... От тук някъде ще почна. Трябва да намеря някъде кабелстон. По-точно стон. И ето, че го намерих. Пам. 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 4. Още 4. Пам. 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 Мерси много. Чудите се защо правя така печката ли? Защото съм тъп. Защо я слагам тук? Защото отново съм тъп. Да, така е много по-добре.
О, така ли? Добре, хора, ще оставя това да се пече. И мисля, че това ще е за епизодът, защото алармата ми прозвъня. Аз знам, че не направих нищо. Съжалявам много. И даже това ще е заглавието: Недовършената къща. Survival, Epic Survival Толи, епизод 1. Какво по? Благодаря ви много, че ме гледахте. И вие бяхте моите блогчета, аз бях вашия Анатолий. И ще се видим другият